Вкусно ли е? Чакай, че правиш, сапаш. Искаш да ти дам пшеника? Да. Добре, чакай. Биби. Добре, чакай. Те слушачка остави, тези на тати това на кръчето. Папа е тук, гриски, давай. Вземи то и парченце първо. Цялото, браво. Браво, папай. Харесва ли те? Да. Да. Мале, целият стана джиния, бе, дете. Чакай сега ще... Сега ще дам хартия. Тоест нощ, кому стана, бе, човек? О! Какво е да не? Кое не? Лампата? Да изгася? Ей сега. Айде, готови сме, Санчо. Още? Яш хубаво на чинията. Така, браво. Чакай, ще дам хартия. Ето. Мале, ще сменям буските. Да. Пак? Искаш ли още? Да. Чакай, сега ще дам тука. Супер, да. Не дей, трябва да ги чистя. Да. Вкусно ли е? Да. Браво. Кога?